много време, откакто рестартирахме сървъра и както знаете, в началото идеята беше да се забавляваме, обаче нещата ескалираха и знаете ли, мисля, че вие сте съгласни, че е време наистина да престанем да правим глупости и отново да бъдем пакта. Защото всички губим много сабскрайбери в YouTube и това не е хубаво. Това, това не е важното. Пак я направи този прекрасен хамбар, в който ние ще подпишем пакта и ви предлагам, аз ще дам пример за себе си. Аз ще сложа първи моето име, ако Minecraft ми даде да пиша. И Minecraft не ми дава да пиша. Те го обливат с пилета. Така че ето аз поставям своето име. Поставям своето име в пакта и аз вече съм в мир с всички. Един от вас, вие отново сте мои сестри и няколко братя. Истино е. Подпишете всички пакта. Подпишете всички пакта с вашата кръв. Ами ето, всеки да отиде да се подписва. Не си дам кръвта. Може да не е с моята кръв. Моето не е кръв, моето е с ром напоено. Не, мен ми става лошо от кръв. Моето е снобизъм. А така. Ето. Никой няма да забележи чат. Кой ми обърна лището, е? Това! Сложихме го. Аз взел лирик. О, двойка. Ети от тези кема, но двойка. О, кой са други? Имам едно последно нещо да кажа. Чуйте ме. Имам много яка идея. Искате ли да убием дракона? Айде. Let's go! Писна. Пресне, ти кажа работата. Че е не съм убил дракона. Не, Беги, че кръмне! Айде! Какво стана, бе? Надясно, имаме! Скача! Ляхо! Аллах, Айбар! Луди хора. Аз няма ли да умра на един удар, бе? Няма, бе, ти си мъж, момче. Аз съм гол, бе! Що е, те голи ти гол. Не гледайте ендермените в очите. Майко, колко чавета има тук? Напред, ендермен. Да са крими за ендермен, ако на такова. Има колижън! О май гад, колко са много! Дидо вече обранцето, но... А, шет, спека, ерил! Правим и тука срещу ендермени. Аре, кой ще умре първи? Чимонт. Дайте я целим това. Фак! Целете колето. Той колко сте криви направо. Йес! Две от две, бе, момче! What the fuck? Ако случайно запокава, нямах идея какво правим. О, целих я! Важно е да... Ендермен ме шибат! Оля! Шадо го шибат всичко е точно да... Хелпи! И почна ги някакви за това, бе! Оля, мърко! Лингеринг трябва да върна. Аз съм нормалния силък. Има ли смисъл въобще да ги замервам? Давайте, отварям! Ай, леве, човек! Бой по драко на неговата мама! Бате, хелпи! Ой, някой се смъчва! Хелпи! Ако си мислиш, че виждам дракона! Ай му на дебелия! Няма хляб! Не, не! Не си знам! Стига сте настрелали, бе! Кво ме бие, бе! Отивам за последния! Отивам за последния, мъже! Notice me! Notice me! Сенпай! Кой? Абе, той се зарежда! Ой, гледа не! Бой, бе! Човек, отидоха! Пастрицата презарежда! Кой е? Всички да беше по-скоро. Се хилва, бе! Абе, ей, просто си поя! More DPS! Давай, прести! Удари ме! Удари ме! Трябва да го пресне! Аквар! Къде е драко? Той се отстъкна! Бой! Умря! Нещо уби, бе! Умрам! Още малко! Бале! Умрях, бе! Как ще умра, бе? Ай, стига, бе! Ай, слабия! Дидо, научи съм мапа на тази игра! Абе, той не стреляш по мене, бе! Играй някой друг мап, са научиш на игра. Казва с мап си на видео. Как ще обрави, няма ли глава? Забавно, виж ги как ма гонят само мене, ай махтете ги от мене. Забавно ме е, че никой не забеляза, че ме малан шотнаха. Аре, смутри! Екскюс! Браво! Женската умря, бе! Вземайте експрес! Експиричу! Експиричу! Неко видяхме, докато сме мъртви. Тъжно ми е, хора, тъжно ми е. Умрява, човек! Тъжно ми е! Нещо ли падахме? Опа! Нищо няма това. Аз взех лекичко! Вземете нещата поне! Вземете нещата на дъртия! Така, забавно ми е, че абсолютно никой не забеляза, че има ланшот на хър. Умирам! Излез от лилавото и няма да умреш, бе. Не знам, не мога, има черен екран!
Черен е късър! Брат, аз съм късър, ай, бе! Ама аз съм тук на лом, бро. Аз не знаеш къде си на лом. Как умрява човек? Аз съдуших от как ти да не казвам. Умрям стена! Приберете яйцето, докато не сме го сгубили някъде. Брат, Георги, задушавам се. Не, някой да прибере яйцето. Или хемат, или кой го взе. Никой не го взе. Абе, чакай, Индиана Джонс. Абе, пет човека го замени. Чакай, бе. Ай, намерете ми нещата! Пуснете им лава, бе, пуснете им лава бързо. Заровете му тоста, така те. Ой, нули, бе! Аз имам вода. Удавете ми живе. Ало! А твоята кирка ли е? Моята кирка е, да, всичките ми неща са на спал. Интересно. Какво мре, бе, дидо? Тапак? Намерете някаква кирка, ма. Значи, за цялата тази битка... Знаете ли какво стана? Вие ми викате, стреляйте дракона, първото нещо при мен дракона не се виждаше въобще. Защото е много тъмно като гъс, това стекчер пак май. Второто нещо, шипания ми лък стреляше. Лъка ми стреляше с клечки за зъби, които са го гадиличкаха, накрая той дойде ма ланшотна и това ми беше целият клип. Аз поне си намерих нещата, интересно е, че са на спаун на подърветата. Аз се задуших във вълката. Абе, защо никой не събере? Ела на спаун е, Вена, да ми ги дадеш. Пичове, това бе всичко за този клип. Надявам се, че ви е харесало да гледате колко съм жалък и да, скоро ще има повече пакт. Този път не лъжа. Последните 100 пъти излъгах, този път няма да лъжа. Съседнал съм в тещо. Иди да ни лъжа. Съседнал съм в тещо. Да, умираш. Умирам. Умрява фанус. Къде отиваш там? Върни се веднага. Не, къде си? Играта ма бъгна, ще умра. Знам, и аз умрях. Не, умираш, къде си? Логаут не! Дедо! Ще се види да. Другата събота. Айде. Аз гледах... Тръгнах...